Меню добавяне на клиент достъпваме от главната навигация. Както се разбира от името, чрез това меню можете да създадете профил на нов клиент. Използва се в случаите, когато се очаква клиента да ползва често услугите на клуба, но няма регистрация и не желае да си направи такава. Когато става дума за индивидуални резервации, чрез създаване на профил на клиента, вие ще можете да правите статистически справки за този клиент, но също така и да виждате, ако той има дължими суми към клуба. Ще можете да издавате ваучери при отказ на резервация, както и други предимства. Когато обаче даден клиент желае да закупи предплатен пакет и няма регистрация, тогава създаването на профил е задължително, защото едно от условията да бъде продаден предплатен пакет е клиента да има профил в системата. Ако клиента не желае да сподели своя реален имейл, с който да изградите профила му, имате възможност да създадете профила със служебен имейл. Достатъчно е да кликнете върху линка "Изгради служебен имейл" и системата ще създаде служебен имейл, който да бъде ползван за регистрацията. Ако въведете действителен имейл на клиента, той ще получи логин данни за вход в системата на този имейл. Ако при създаването на профил въведете телефон на клиента, имате възможност да маркирате телефона като верифициран, което означава, че клиента няма да има нужда да го верифицира чрез SMS, след като се логне за пръв път в системата.